истински мъж и президентчета, каква е красавица. Господин президент, всички участници и състезатели са строени и готови за провеждане на биорали Гурко 2013. Комендант на ралито майор Стоянов. Поздравявам всички състезатели и участници с биорали 2013 и пожелавам успех в състезанието. Да аплодираме почетната обиколка на президента, президентчета и коменданта. Браво, браво! Централната трибуна също хиляди хора аплодират президента на ралито. Един наистина достоен президент, нека дълги години да бъде такъв щастлив президент и с тази красива президентша.